Ама ето тук първо бутончето. Да, пускай. Това е за Ето програмиране. За програмирането го натискаш веднъж. След това излизат нулите. А не, там се вижда. С четвърти. Тук долу покажи с трето копче отгоре натискаш Enter да влезнеш. И след това с тези си като стрелки напред-назад отиваш на... То си има стрелки на тях. Местиш, отиваш на... Тупа нищо не Прайс. Ето го. Цени. С третия пак влизаш. И тук правиш какви цени ще има в машината. Най-ниската ти е 30 стотинки, която ще имаш примерно. Това вече 30 стотинки няма нищо, но... Така сме ги заложили. Да. С третия бутон си местиш втората 40, 50, те са направени до 50, 60, 70, то ги има. Левче, има ги до левче. Добре. С четвъртия се вършиш един път назад и с горе строката отиваш на Price Selection, което е цени... На момента. Ето го, цени по селекции. Намираш го, Price Selection. Влизаш пак с третия. Винаги трябва да е всички цени на... Това е да направиш всички цени на първа цена. Да. Тоест на 30 стотинки, примерно, колко ти е. Ти не искаш да го правиш, винаги трябва да е на нов. Да ме го подминаваш. Подминаваш го с третия и почваш. Втора, трета напитка нямаш, почваш от първа, втора, трета, то така се броят. Първа, втора, трета, четвърта напитка. Така се броят бутоните, виж? Трета, четвърта е 70. Да, първа, втора, трета, четвърта, пета, шеста, седма. Това е първа, втора, но 50 напитки, но така се броят бутоните. Почваме четвърта. Това е четвърта. Кафе. То на 70. Искаме да го направим на левче. С първия или с втория, зависи на къде трябва да ходиш. Местиш го, отиваш на левче. Ето, 1 лев. Сега потвърждаваш. Потвърждаваш, отиваш на следващата петата, пак левче. Търсиш къде е левчето, ето го левчето. Потвърждаваш шестата. Лев и 20, ние нямаме, чакай да се върне да направим. Нищо не направихме. Тук се влизаме и си ги направим. Те са по-високи цени. Чачи, ще знам. Значи го прата толкова. Разбрали го, защото аз трябва да го Ние нямаме лев и 20 цена, затова влизам да направя. Ето тук в прайс само където са. 67, 60, ето ще направя на празно. Още, че не се вижда дисплея. Ето ще направя лев и 20. То друго има ли? Лев и 20, 70? Не, лев и 20 е най-голямата. С втория местиш да отидеш на... да почне да ти мига нулата, която искаш. Айде, ние 10 ще го направя. Как ще Потвърждаваме. Един, места, 20, потвърждаваме. Има ли един телиш? 19, що са 19? Това е 19-та позиция, те са повече от 19. Това са на позиции, цените, които ще имаш в машината. Разбираш, от 1 до 20. Нали, какви цени искаш да имаш изобщо? От 10 стотинки до 3 лева мога да направиш, примерно, или от левче до 5 лева. С тези цени ще работи. С тези цени ще работи машината. После ги правиш вече, после вече да отговаря. От тия цени избираш за бутона, който ще правиш. Нека стане в евро, какво ще стане? Ще ги намаляваме. Дефлация. Ще ги увеличаваме. В програматор ще трябва да слаги. Не бе, що? Те ще станат 50 евроцента, 60 евроцента. То пак също. Трябва да ги отчита в евро монети. Нема, трябва монетника се прави вече. Това ти викам, че... Така, значи стигнахме първа, втора, трета, четвърта я направихме, пета я направих, то съди тези първите две, шеста, това е лев и 20. Отиваме на лев и 20. Ама нека излезат монетите, монетите, да направихме там вече лев и 20. Монети. Еми евровите, че тия нашите да направят някакви специални евромонети, да не стават. Ви трябва всеки да приемат, не? Лев и 10, лев и 20. Така. Оп, прави се нещо. Не се вижда. Четвърта, пета, шеста, лев и 20 казахме. Лев и 20. Седма. Да, я ще държа. Тук не мога. Аз ще го направя. Добре, то това е. Сега смисъл. Осма.